НАТО започна най-големите си военни обучения от времето на студената война насам. Десетки хиляди войници ще се придвижат през следващите месеци в Европа, за да демонстрират сила на фона нарастващата заплаха Русия. Репортаж на Гласът на Америка. Нека да го видим сега и влизаме в разговор тук в студиото. Близо две години след нахлуването на Русия в Украина, конфликтът се превръща във война на изтощение, а НАТО се адаптира към заплахата от Москва. Алиансът започна провеждането на най-мащабните си военни учения от времето на студената война насам. През следващите месеци, подобно на ученията в Румъния от 2023 година, около 90 000 военнослужащи ще вземат участие в тренировъчните операции. Ще се включат и 50 военни кораба, 80 самолета и над 1000 бойни машини. Правим всичко това, за да гарантираме, че разполагаме с готовност и необходимите сили, за да премахнем всякаква възможност за погрешни изчисления или неразбиране в Москва относно нашата готовност да защитим всеки сантиметър от територията на НАТО. Предвижването на войниците и оборудването са важна част от ученията. Как да стигат до там? Как да стигнат бързо? Войната в Украина показа, че твърде бавният подход означава, че част от територията ти може да бъде окупирана и трябва да бъде освободена отново. Швеция, която се надява да се присъедини към Алианса през следващите месеци, също ще вземе участие. Докато НАТО разгръща мускулите си обаче, Украина са изчерпани боеприпаси. Причината за това са блокираните от политически борби пакети с военна помощ, както в Съединените щати, така и в Европейския съюз. В Украина се говори, че тя защитава НАТО. И това е достоверно, ако се следва логиката, че страната всъщност намалява числеността на руската армия. Тя е редуцирала и военната заплаха, която Русия представлява за Алианса. Така че от гледна точка на Украина, това е един самотен момент за нея, в който тя наблюдава отстрани учение на НАТО. На този фон наскоро Алиансът подписа договор за 220 000 артилерийски боеприпаса, за да попълни запасите на членовете си, изчерпани в резултат на доставките за Украина. Те обаче ще пристигнат едва след 2 до 3 години. И така, Йордан Божилов е на пряката ни линия, основател на Софийския форум за сигурност. Здравейте, господин Божилов. Здравейте. Какво да очакваме, какъв е този подход от страна на НАТО, това, което наблюдаваме и което видяхме сега в подготвеното видео от нашите колеги? Военен Шенген, страните от НАТО пред споразумение за свободно придвижване на военни. Защо се налага това? Вижте, агресията на Русия срещу Украина изостри усещането, че войната се е върнала на европейския континент. Нещо, което много години като че ли беше забравено или поне европейските политици считаха, че мирът дълготрайно се е установил. Но агресията накара всички тези политици да мислят по-рационално и да така подготвят, да се подготвят за защита. Какво означава дейността на НАТО сега в момента? Да. Това е усилване на фланга на НАТО, източния фланг на НАТО, с цел да се повиши способността му за отбрана. Разполагат се и военни части в необходимия размер. На територията на България, знаете, има малко над 1000 военнослужащи, основно италианци, но на всички други, на териториите на всички други страни на източния фланг има натовски войски. Това обаче, което е важно, че ако се стигне до ситуация, когато друга държава, в случая Русия, нападне натовска държава, тя ще нападне с голяма мощ и трябва НАТО да има възможност да придвижи войски, за да отблъсне нападението. Това се отработва сега, това се прави, тъй като източния фланг винаги е бил недоразвит по отношение на възможностите за мобилност, за придвижване. А и другото, което трябва да кажем, две страни, които през студената война, през цялата студена война са били неутрални, никога не са били в плановете на НАТО, вече се присъединяват. Това е Финландия и Швеция, т.е. взаимодействието или как Швеция и Финландия ще се впишат в общите действия на НАТО е също много важно. Трябва ли да се говори активно и да се мисли в посока на европейска армия, обща европейска армия? На няколко пъти през времето, през годините, са се захващали така европейски представители с тази дискусия, а последно беше съвсем наскоро. Да, имаше една такава идея, че Европейския съюз трябва да изградат способности, за да може
да се защитават от агресии, но тази идея, мисля, че вече не е релевантна. Не е релевантна по отношение на това, което наблюдаваме като дейности на Русия, като нейна риторика. Защо трябва да е по-мащабно организирано всичко? Или... Не само за това. Виждаме, че европейските страни сами нямат капацитета да изградат отбрана, която да обхваща всички аспекти. И тук най-вече ще споделя възпиращия ефект на ядреното оръжие. Ядрено оръжие разполага в Европейския съюз на този момент само Франция, но то е много ограничено като количество боеприпаси и средства за доставка. Основният фактор, сдържащ фактор, това са Съединените щати с нейния ядрен щит. И от друга страна, Съединените щати са най-голямата армия в НАТО, с най-голями военни способности. Те имат възможност както да усилват действията, така и да предоставят ключови способности, космическо наблюдение, ракетен щит, системи за разузнаване, комуникация и контрол. Аз сега се сещам, Европейския съюз се опита преди доста години, 2011 година, да направи една самостоятелна операция в Либия и се оказа, че буквално в първите дни европейските страни нямат достатъчно средства за комуникация, контрол и управление на войските, нямат високоточни оръжия, нямат разузнавателни способности и веднага бяха поканени Съединените щати да се включат. Аз не мисля, че Европа ще може да изгради, а и вече няма такава амбиция, самостоятелна отбрана на територията. Да, за някои дейности Европа има капацитет, но срещу мащабна война Европа не може да изгради собствена отбрана. Добре, да погледнем към войната в Украйна, тъй като и действията в момента на НАТО на практика идват от предпоставката Русия и това, което прави Русия в Украйна. А сега излизат различни мнения, знаете, според министъра на отбраната, например, на Словакия, войната в Украйна няма военно решение. Наскоро четох още от друго място пък, че ако Русия победи Украйна в тази война, на практика следват още застрашени държави. Какво мислите вие? Изправени ли сме пред такава опасност? Вижте, това, което виждаме е, че Русия многократно увеличава военния си бюджет. За тази година бюджета за отбрана е повишен няколко пъти, а общо бюджета за отбрана и сигурност на Руската федерация достига 40% от общия бюджет. Това е изключителна милитаризация. Мисля, че малко хора вече си спомнят, че България беше една от най-милитаризираните държави в света по време на студената война. Ние давахме, според оценки на специалисти от Министерството на отбраната преди години, до 16% от брутния вътрешен продукт на България отивал за отбрана, което в крайна сметка се отрази на икономиката, на качеството на живота и така нататък. С това искам да кажа, че Русия се готви за една много дълга война. От друга страна, Русия нарушава всички международни договорености и иска да завладее територии на независима държава. Това е много опасно за международния ред и за това страните членки на НАТО, не НАТО като такова, това дебело искам да подчертая, не НАТО като организация подпомага Украйна, но страните членки плюс още 54 държави в света подпомагат Украйна. Ако Русия се готви за дълга война, то Украйна може ли да отговори на тази подготовка? Русия се готвеше 2022 година за една много кратка война, като разчиташе, че със своята военна... за няколко дни, най-много седмици, но ние видяхме, че Украйна с една добра организация, с голяма мотивираност и на отбранителни, и на военните, и на цивилните, успя не само да задържи, не само да си защити суверенитета, успя да отблъсне Русия от голяма част от завладените тогава територии. Но аз мисля, че на този етап нито една от двете страни нямат военната мощ да постигнат решителна победа на бойното поле. От тази гледна точка е важно да се подпомага Украйна, защото нейните сили и икономически, и човешки не са съизмерими с Русия. Русия има по-голяма стратегическа дълбочина. Т.е. Русия може по-дълго време да води една такава изключителна война.
Да дойдем отново у нас. С нашата армия какво се случва? Вие бяхте заместник министър на отбраната. Трябва ли България спешно да предприеме мерки? Пак от години говорим за модернизиране на армията. Това е ясно. Делят се повече средства в бюджета за отбрана. И въпреки това, има ли такива пробойни, които трябва спешно да бъдат елиминирани? Ние много дълги години неглижирахме отбраната и най-вече нейната модернизация. Затова сега трябва да наваксваме. Впрочем, в същото позиция са и повечето страни членки на НАТО и на Европейския съюз. Но ние трябва да мислим за нещо друго. Въоръжаването на изграждането на армията не е самоцел. Най-важното е ние да имаме способности да се отбраняваме, да защитим своята територия и суверенитет. Ние трябва да мислим за тези неща в рамките на НАТО и на Европейския съюз. Ние сами не можем да го постигнем това като държава. Но категорично трябва да мислим за модернизирането, за нови системи въоръжения, защото повечето ни системи, те са и морално и физически устарели. За някои системи ние даже не знаем дали могат да работят. Но трябва да мислим и за хора. Аз преподавам в Софийския университет и с млади студенти сме говорили, ми знаете ли, много от българските младежи открито заявяват, когато дискутираме и войната в Украйна, че те не биха се включили в защита на България. Ето това е нещо много опасно. Значи ние трябва да изграждаме едно поколение, което все пак е със силни патриотични национални чувства, но ние трябва да изграждаме и една армия от военнослужащи, които са много добре обучени, много добре мотивирани, умеещи да използват новата техника. Тоест, това са неща, които изискват и време, и много-много ресурси. Време и ресурси, да, и вероятно да се говори и в посока на това да се създадат добри условия, за да бъде привлекателна тази, в крайна сметка, професия за младите хора, на които и вие преподавате. Благодаря ви, господин Божилов, за това, че отделихте от времето си и се включихте в нашия ефир. Ще ви очаквам отново в студиото, за да си говорим. Със сигурност ще има доста теми, които да обсъждаме тепърва по тема отбрана. Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност, един от основателите, всъщност на основателят на този форум за сигурност у нас и бивш заместник министър на отбраната. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите